Страдате от зачервяване, сухота по кожата на лицето, поява на пъпчици и дори дразнене в областта на очите, то април е месеца да обърнете внимание на тези симптоми. Най-вероятно причината за тях е така наречената розацея. Розацеята е една сравнително често срещана хронична дерматоза, която засяга доста голяма част от популацията. Най-често боледуват хора между 30 и 40 годишна възраст, но не е изключено да настъпи и в по-ранна такава. Причините за възникване на заболяването са не напълно изяснени, но се предполагат нарушения във вродения имунен отговор, нарушения в епидермалната бариерна функция, нарушения в съдовата функция с неоангиогенеза, а дори и нарушен микробиом, както на кожата, така и в гастроинтестиналния тракт. Това, което вие ще забележите като пациент, е поява на едно първоначално преходно, след това трайно зачервяване в областта на кожата на лицето. Може да се появяват червени пъпчици, гнойни пъпчици, може